Добре вечер, уважаеми зрители. Аз съм Борислав Борисов, а вие сте с поредното предаване на телевизия Фантиге говори Види, в което тази вечер гласът на Видин ще бъде на доктор Гергана Джампова, директор на регионалната здравна инспекция, на която казвам добре дошли в студиото тази вечер. Добър вечер на вас и на вашите зрители. С доктор Джампова ще говорим най-общо за новите функции на инспекцията, която обедини две големи ведомства, познати в близкото минало, като ХЕИ, РИОКОС, да не бъркам нещо. РЦЗЕ. Регионалния здравен център. Както и ще говорим по специфичните за региона проблеми по опазване на общественото здраве. Нали? Не бъркам аз като лаик, не бъркам с терминологията. И да започнем от това за станалите през последните години реформи. Всъщност, кога се започнаха? Кога ХЕИ стана РИОКОС, регионална инспекция по контрол? Регионална инспекция за опазване и контрол на общественото здраве. И които доведаха и до обединяването на РИОКОС с регионалния здравен център. Две уж различни в една регионална здравна инспекция. Кога се случи това и това обединение? Обединението беше факт на 1 февруари миналата година. На 1 февруари 2011 година настъпиха промени в Закона за здравето, с които двете регионални структури, регионалната инспекция за опазване и контрол на общественото здраве и районният център по здравеопазване се обединиха в единна структура. Така че на територията на област Видин вече има само една структура, която е поделение на Министерството на здравеопазването и тя осъществява държавната политика в тази област. В областта на здравеопазването. Добре, а отпаднаха ли някои от функциите на бившите вече ведомства? Това, което отпадна, действително отпаднаха дейностите по отношение на контрола на хранителните обекти и храните. Което премина към... Това е бившият отдел, за контрол на хранителни обекти и храни, който премина към областната дирекция по безопасност на храните. И там се слята с... Тя пък с... е поделение на агенцията. ДНСК. Тя е поделение на агенцията по безопасност на храните с... бившето ДВСК. ДВСК, т.е. там вече се контролират и храните от така наречения растителен и животински произход. Така, тъй като имаше едно дублиране на дейности по отношение на контрола на храните. Преди това разделение се ходеше на съвместни проверки между РИОКОС и бившето ДВСК. Сега вече няма такова дублиране на функции. Такова дублиране на функции няма. А от дейностите на бившия регионален здравен център, център по здравеопазване, така, отпаднаха ли някои от дейностите от него? Не, нищо не отпадна. Всички дейности се запазиха и се изпълняват в регионалната здравна инспекция. Добре, а тогава какви са най-общо функциите на регионалната здравна инспекция? И какви дейности осъществява на територията на Видински регион, както казахте вие, по изпълнение на държавната политика? Държавната здравна политика, Здравна политика. Дейностите са свързани с държавния здравен контрол. Това са дейностите са свързани с контрол по спазването на националните нормативни документи, на европейското законодателство. Контролират се обектите с обществено предназначение, продуктите, стоките и дейностите със значение за здравето на човека, факторите на околната среда. Извършва се надзор на заразните болести, противоепидемичен контрол, контрол по изпълнение на имунизационният календар,
контролни дейности по отношение на медицинските дейности в лечебните заведения за болнична и извънболнична помощ, контрол на телковете, ЛКК, медико-статистическа информация, лабораторни изпитвания и анализи. Тоест една много обширна и всеобхватна дейност, която е свързана с здравето на човека и общественото здраве като цяло. Вие споменахте контрол на болничната и доболничната дейност. Имате ли правомощия, когато има случаи, не дай си Боже, на лоши медицински практики, да се намесвате и как? Да, значи това са въпроси, които касаят правата на пациентите. Когато пациентите имат някакви оплаквания от медицинското обслужване, т.е. по някакъв начин, че са им нарушени да, права, по някакъв да? Начин са засегнати техните права като пациенти, изпращат до нас сигнали, които ние проверяваме и съответно издаваме констативни протоколи. Ако установим, че има нарушения на добрите медицински практики, вече съответно се налагат и санкции. Приключи ли случая, този конкретния случай с... В момента се сещам, извинявам се, че не съм подготвен, с починалото момиченце, мисля, че април, май месец. Значи този случай беше от компетенцията на Министерство на здравеопазването, значи с тяхна комисия извърши проверка. Имате ли така, че, информация дали има резултати от тази проверка? Значи резултатите от проверката са предоставени на ръководството на болницата, а не на нас конкретно. И от тук и нататък те... Така че, да. Попитах ви не заради друга, защото си спомням на пресконференция веднага след случая, някъде около 3-4 дни или седмица, най-много след случая, на пресконференция на председател на Лекарския съюз, когато той малко агресивно според мен се държа към хората, които бяха оповестили този случай. Вероятно е имало и спекулации по начина на оповестяването или пък, но и бяха поели ангажимент, че веднага след като излязат резултатите от тази проверка, ще излязат публично с своето становище, защото тъй като браншова професионална организация би трябвало да имат отношение. За съжаление не мога нищо да кажа по този случай. Съжалявам за това, че ви вкарвам в нещо, което беше ми интересно да разбера дали при вас кое има това. Значи като резултат и като консултативен протокол го няма при нас. То си в Министерството. А в тия много половит дейности ще се признае, че отворих сайта ви, наистина те са огромни ангажименти, които са ви възложили, делегирали да изпълнявате. А с кои други институции си взаимодействате? Пак при реализацията на тези функции по опазване на човешкото здраве, осигуряване на нормална жизнена среда вече. Да, ми в зависимост от това каква е дейността. Какви са всъщност вашите дейности с дейностите на други институции? Значи дейностите по-скоро са в вид на сътрудничество. Сътрудничам си с всички държавни институции, които са на местно ниво, с държавни администрации. Тук мога да спомена областната дирекция по безопасност на храните. Когато има някакви случаи, свързани с хранителни обекти, регионални инспекторат по образование, когато става въпрос за здравето на учениците, с областна администрация, с общинските администрации по реализиране на програми, регионални или националните програми, така че също с неправителствени организации по националната програма ХИВСПИН. Така че може би тук трябва да спомена областна дирекция на МВР. Понякога се налага да си сътрудничам, имаме пълна подкрепа от тяхна страна. Така че на местно ниво мога да кажа, че имаме добри контакти и институциите си сътрудничат.
за да подпомагат работата, която е в интерес на гражданите и на цялото общество. Спомням си от контактите си преди години с ръководителите и представителите на момент само РЕЦЗ, регионалния център, бившия по здравеопазване, че една от основните им функции е така наречената превенция по различните заболявания и тогава се работеше по различни програми. По пример, сещам се хипертонията, сърдечно-съдовите заболявания, които са характерни за нашия регион, гръбначните изкривявания при учащите се, при малките деца в училищата. Продължава ли това да е един от приоритетите, да не казвам приоритет, приоритет, един от приоритетите в работата на регионалната здравна инспекция? Работата по националните и регионалните програми се осъществяваше и от РИОКОС. Така? Това е отдел профилактика на болести и промоция на здраве. Той все още съществува. Работи се по няколко национални програми. Това са HIV, СПИН, туберкулоза, сексуално предавани болести, национална програма по остеопорозата, имаме по тютюнопушенето, околна среда и здраве, храни и хранене. Това са все едни такива по-мащабни национални програми. Така че продължава работата по тях. Каква е разликата между регионалните? Има ли разлика всъщност между целите, които си поставят регионални и здравни програми? Тоест, възможно ли е регионалната инспекция по здравеопазване във Видин, примерно, да работи по една програма, която е различна от действащите в момента програми, национални програми? Така, националните програми са тези програми, които са задължителни за всички регионални здравни инспекции, т.е. дейностите по тях се разписват от Министерството на здравеопазването и се изпълняват навсякъде. Тук на местно ниво могат да бъдат направени регионални програми, които да касаят само населението в региона или в общината. Нашите програми, които реализираме, които са на местно ниво, са по-скоро образователни програми, свързани с образованието на учениците, защото всяка една програма, освен дейности, трябва да бъде и подкрепена и финансово. Така че в зависимост от това с какво разполагаме, реализираме различни по мащаб програми, но основно са такива малко по-малки програми. Една от също от основните задачи и приоритети на регионалната здравна инспекция е контролът върху заразните болести. Рисков ли е Видинския регион по отношение възможността да избухват епидемични зрипове, хайде да не говорим за епидемии, и кои не са най-често срещаните при нас заразни болести? Не мога да кажа, че тук има някакъв по-особен вид заразна заболеваемост. Това, което се среща в цялата страна и като заразни заболявания, и като епидемии, е характерно за Видински регион. В момента имаме една увеличена заболеваемост от хепатит, но тя се среща и на други места в страната. Тя започна рано есента. Така, да, зимно време, както навсякъде, има грип и ОРСЕ. Последната епидемия, която беше така по-съществена, беше някъде, може би, преди 2-3 години. Това беше една епидемия от морбили. Тя също беше характерна за цялата страна. А тя в резултат на какво беше? Спомням си, че някои от специалистите тогава казаха, че е в резултат на пренебрегване на имунизационния календар. Тоест имало деца, които не са били имунизирани. Да. Как ги нарека? Най-често при децата от ромските семейства. Мисля, че това бяха първите случаи, да, деца от ромски происход, които не бяха провели имунизациите, така че това създаде предпоставка за възникването на една епидемия от морбили в цялата страна. И жертви, доколкото си спомня. Възстанови ли се контрола върху това да се изпълнява този, ако ще и чрез някакъв вид принуда?
Имунизационният календар е задължителен, така че ние следиме неговото спазване. Всяко 3 месече при нас постъпват данни от общо практикуващите лекари, които всъщност извършват имунизациите. И по тези справки следим какъв подхвата на децата, които подлежат на имунизация. Така че контролът е непрекъснат. При нас трябва да кажа, че има един много висок обхват с имунизации, около 90%, което е добре. Добре, в предварителния разговор, който водих с вас, вие му опровергахте за... То не е твърдение, че едва ли не е епидемичния взрив. Многото случаи на заболели от хепатит в ръмски квартал на Белоградчик е причина да се разпространи чак до София, което го чух в един от сутрешните блокове преди около месец. Съжалявам, от някакъв най-вероятно беше директор на столична болница. Нямаме основание да смятаме, че хепатитът е тръгнал от Белоградчик, да е стигнал до София, да. Но, а какви са причините за избухването му и посилите ли е на регионалната здравна инспекция? Ако не да възстановите, поне да излезе с някаква инициатива и да каже там, където трябва, че видимо има нужда от инфекциозно отделение, което беше закрито пред много години. 5-6 години, може би. Първите случаи на хепатит започнаха действително в Белоградчик, в едни отделни огнища, семейни огнища, в ромската махала, да, предимно деца до 18 години, които постепенно се започнаха да се увеличават, но не прекалено голям брой като случаи. В момента общият брой на заболелите за тези 3 месеца и половина от началото от първите случаи е 273 човека. Като са обхванати 6 общини от 11-те в един. Най-много все още са заболелите в Белоградчик. Те са 190 човека. До сега? До сега, от началото на заболяването. Кой от видовете хепатит? Хепатита. След това ще ви попитам каква е разликата. Предполагам, че много, има много хора от зрителите. Може да бъркам. Като мен, които не знаят... не различават видовете хепатити. Да, това е хепатита. Да. Това е хепатита, който се предава по контактно битов път. Тоест входната врата, така да се каже, е устата, като хепатит Б се предава чрез кръв, течности, серозни такива, т.е. серозни хепатит. Така че има голяма разлика между тях. Да, действително се нарича болестта на мръсните ръце. Хепатита. Хепатита, при най-добра лична хигиена, неизмиване на ръцете, може да бъде замърсена храна, повърхности, които след това се заразяват с този вирус и попадат чрез устата. Това е единственият начин на заразяване. Не могат хората да се заразят по въздушно капков път, т.е. ако седят в една стая, каквито имаше опасения, нали, специално за учениците в училище, директен контакт. Причинителът на болестта. Вие казахте за хепатит Б, нали така, че се предава по... чрез кръвни, по кръвен път, да. А хепатит С? Хепатит С е също по кръвен път. Също да. По кръвен път, така. Кои са най-рисковите обекти, както вие ги определяте с обществено предназначение в Видин региона и какви са най-често срещаните нарушения? Като рискови обекти нямаме точно такова понятие, но може да пречислиме примерно детските заведения и училищата, защото там естествено, значи става въпрос за децата, поради спецификите техните анатомофизиологични особености, значи децата са по-податливи на инфекции и на заболявания. Освен това, децата са по-склонни да пренебрегват, така здравословните изисквания. Те не могат да правят здравословен избор, това се прави от техните родители.
Така че може да се каже, че тези обекти са най-често контролираните, поне 4 пъти в годината задължително. Различни видове контрол, значи като се проверява, като започва от материалната база, хигиената, която се спазва, обзавеждането, тук включвам както детските градини, детските заведения, така и училищата. През май месец всички училища бяха извършени проверки, те са 38 на брой училищата в региона, дадени бяха предписания за ремонти през лятната ваканция. В началото на месец септември бяха извършени проверки за готовността им. Основно касаеха ремонт на парни инсталации, на покриви, на санитарни възли, блатисване. Освен това, в тези заведения се контролира храненето на децата и учениците. Детските градини всеки месец предоставят продуктов набор и месечно меню, т.е. това, което са консумирали децата, така че веднага се проверява дали храненето е било здравословно. Контролира се храненето и в училищата. А социалните кухни, които се откриват през последните години всяка есен? Ами тези кухни се контролират от областната дирекция по безопасност на храните. Социално, да. Да, ние контролираме начинът на хранене, здравословното хранене, да. А не самите храни, дали са безопасни и как са приготвени. Така, контролираме училищните павилиони. Там има, сигурно знаете, има една наредба, която регламентира какво може и какво не може да се продава в павилиона с оглед отново опазване здравето на децата и гарантиране на този здравословен избор, който трябва да бъде лесният избор. Включването на повече плодове. Плодове, зеленчуци, така, сандвичи, които не съдържат тлъсти меса, забранени са газираните напитки, такива неща. И разбира се и контрола на седмичните разписания на учениците. В началото на всеки учебен срок ние получаваме седмичните разписания, извършват се проверки, анализи, така че тази година наскоро беше извършен анализа, имаше коригирани няколко седмични разписания, но като цяло отговарят на наредбата. Разбира се, контролира се и заразните заболеваемост в детските учебните заведения, така че контрол е много обхватен и смятам, че това са най-рисковите обекти. Подсетихте ме, като говорите за училищата, за учебните заведения. Едно време ХЕИ, което сега Рилкос, беше Рилкос и сега към вас, имаше случай да затваря училища заради ниски температури, невъзможност на общините да подсигурят гориво. Имате ли все още такива правомощия, ако температурата, примерно, спомням си, под 18 градуса в учебните? Ми, да, разбира се, това все още остава. Продължава да е... Така че зимно време, зимно време се извършват проверки за температурите в училищата. Нормалната, да. Температура все още е част от тия нормални условия в жизнената среда. Да, разбира се, значи контролира се и микроклимата в учебните заведения, в детските заведения. През лятото извършихме една проверка в детските градини, когато бяха най-големите жеги, за да се види какви са температурите. Да. Така че нямаше нарушения, но всички детски заведения бяха проверени, проверката беше разпоредена от Министерството на здравеопазването, така че следиме температурите. Добре, да се върнем на пак на темата за профилактика на болестите и работата по националните и регионалните програми по общественото здраве. Какво се случи през тази година в нашия регион, в твое отношение? Ами, доста неща бяха насвършени по националните програми. Може би да започна с националната програма за ХИВ-СПИН. Да. Туберкулоза и сексуално предавани инфекции. Към регионалната здравна инспекция има разкрит кабинет за анонимно и безплатно консултиране и изследване за СПИН, така нареченият КАПКИС. Той е разположен на територията, в него всеки може да се изследва анонимно и безплатно. През лятото, някъде мисля, че юни или юли месец, от Министерството на здравеопазването ни беше предоставен един мобилен медицински кабинет.
Ние бяхме една от 7-те регионални здравни инспекции, на които такъв беше предоставен. И с този кабинет КАПКИС може да бъде изнесен извън сградата, така че да е по-близо до потребителите на услуги, хората, които са от рискови групи. Така че ние го използвахме много рационално по време на лятната антиспин кампания. По програма СПИН по принцип се провеждат 4 кампании за Свети Валентин 14 февруари, 20 май, Денят на жертвите от СПИН, лятна антиспин кампания. Сега на 1 декември предстои зимната антиспин кампания. Така че в този кабинет... На сътрудничеството, извинявам се, активно ви помагат Младежкият червен кръст във Видин или Бъртън. Ами да, и неправителствени организации има... Да, извинявам се за прекъсване. Да. Ами, може би това исках да кажа, че в този кабинет до сега са изследвани 473 души. Това е лято. Тази година. Тази година, да. До този момент, така че това са... Мисля, че е една много добра цифра. Да, показва, че има интерес. Добре е хората да се изследват, да познават своят ХИВ статус, защото това е начин, по който много рано може да бъде открито едно заразяване с ХИВ инфекция. Знаете, че между заразяването и появата на болестта СПИН има един доста дълъг период, продължителен, около 10 години. И колкото по-рано се разбере човека, че има такава инфекция и по-рано започне антиретровирусната терапия, толкова по-голяма е вероятността да бъде отложена във времето самото заболяване. Това непрекъснато се доказва, излизат нови лекарства, нови терапии. Така че бих апелирала да се използват услугите на КАПКИС. Мисля, че е добре всеки човек, особено младите хора, да познават своят ХИВ статус. Друга програма национална, по която бих искала да кажа нещо, е Националната програма за профилактика на остеопорозата. Тук съвместно с Асоциация Жени без остеопороза... Това ли е сериозен този проблем, че наистина се превърна в национална програма? Това ли е сериозен проблем? Това е заболяване на костната система? Разбира се, че е сериозно. Да, не случайно има създадена национална програма. Значи по тази програма, освен лекциите, които се изнасят там пред женски колективи и в хора в по-напреднала възраст, се провеждат и измервания на костна плътност. В Видин имам измерване, в Димово, в Кула, с една много добра посещаемост. Последното измерване, което беше в Нова във Видин през месец октомври, 143 души посетиха. Предстои такова измерване и на този месец, на 16 ноември, така че всеки, който желае, може да отиде на място в мола и да се изследва за остеопороза. Сега сме на прага на сезона, по който започват да се задават грипове, грип, различни видове, щамове, така ги наричате, нали? Да. Доколко са ефективни противогрипните ваксини, кои антивирусни и кои антивирусни препарати най-успешно лекуват грипа? Както и кога е най... удачното време, точното време, когато трябва да хората да си направят тези, които са решили антигрипни ваксини? Ами точно сега е момента да си направят ваксините против грип. Всяка година това е периода октомври-ноември, дори и декември могат да си направят, защото при нас грипната вълна минава по-късно, през януари-февруари месец, а имунитета срещу грип се изгражда от около втората седмица след поставянето на ваксината. Тоест за около 15 дни? Около 15 дни, така че и сега е момента. Противогрипните ваксини се прилагат в цял свят много успешно. В България все още нямаме практика да се прилага толкова масово. Твърде нисък е около 3%, ако не се лъжа, обхвата с противогрипни ваксини. Но те се препоръчват за деца или по-възрастни хора, които имат хронични заболявания, задължително при хора над 65 години, за хора, чието професии са свързани с работа с много хора.
т.е. има постоянен обмен така въздуш до мен, тът като е една въздушно-капкова инфекция, така да. Че контакта с много хора е една предпоставка. Всяка година Световната здравна организация определя типовете, които се предполага, че ще циркулират през сезона. За 2012-2013 година това са три типа. Това са Калифорния, който беше познат като свински грип, Виктория и Уисконсин. Затова се препоръчва и на бременните жени, защото ако си спомняте преди две години този свински грип, така да. Поразяваше масово бременните жени и имаше дори летални, такива неблагоприятни изходи. Така че в аптеките се продават тези противогрипни ваксини. На всяка опаковка си пише там 2012-2013 година. Поставят от общо практикуващите лекари. В регионалната здравна инспекция има също така имунизационен кабинет. Може и при нас да ги поставят. Така че добре е да се направят. А по отношение на препаратите, ние разполагаме с два вида антигрипни препарати. Това са Тамифлу и Релент. Те се предоставят безплатно на общопрактикуващите лекари, така че те също безплатно да ги предоставят на заболелите от грип свои пациенти. Тоест, да уточним, не че това не са ваксини, а са антивирусни препарати, които действат добре при грип. При грип и такива антивирусни препарати се получават безплатно от заболелите и се намират при личните лекари. Да. С какви количества разполагат? И достатъчни количества, така че... Няма проблем да с хората, които имат нужда от тях, да се обърнат към личните лекари. Да, няма проблем, да ги ние ги предоставяме, да, предоставяме ги на общопрактикуващите лекари, който желая, може да получи от тях. А как се контролира този процес? И не се нуждае от контрол? В смисъл? Да няма злоупотреба с... Еми, те се предоставят, значи тези препарати се предоставят с приемателен протокол от общопрактикуващите лекари, да. След това се отчита на кого са дадени, така че няма как да изчезнат упаковките. Да. А да попитам нещо, може да ви позволи много логическо и ще е така най-вероятно. Казвате, че щамовете грип се променят и... А противогрипните ваксини променят ли се? Да. Хващат ли ги противогрипните ваксини? Хващат ли тези нови появили се щамове? Точно това казах. Значи всяка година Световната здравна организация определя. Да, вие това. Тоест въз основа там, така точно кои. И съответно за това и за всяка година, за това казвам, че на опаковката пише, че щом е за тази година, значи насочена точно срещу тези типове, които се предполага, че ще циркулират. Така, насочена е към тях. Ясно. Затова и всяка година има нов вид ваксини заради новите типове. За съжаление и нови щамове се появяват, ама появяват това, се. Да знам. Общо взето и там има някаква цикличност. Новите рацелия и така. А носят ли сериозни рискове противогрипните ваксини и антивирусните препарати? Значи питам ви ги, защото в общественото пространство често се срещат твърдения от типа, че едва ли не фармацевтичната индустрия, говоря, то общо се измисля и щамове, и заболявания, както и лекарствени препарати, независимо дали са ваксини или... Рискове за здравето не крият, значи те са насочени срещу... Ваксините? Да. А защо се разсъжда в общественото мнение? Все по-често се срещат информации, че майки решават даже и не искат да правят на децата си ваксини. Дори и задължително. Нямам представа защо го правят това нещо. Знам, че напоследък има нещо като, такова като мода. Но не са опасни ваксините, казвате го като специалист. Ваксините не са опасни, значи те могат да предизвикат единствено алергична реакция, ако някой човек е алергичен към някои от съставките.
Но това се касае за всяко едно лекарствено средство. Няма случай на такива някакви сериозни странични ефекти след поставяне на ваксини. При всички положения това се следи много строго. Всички ваксини, значи има си към СЗО, си има там комисия, която следи постимунизационните реакции, така да се каже. Така че ако се установят някакви случаи, тези ваксини биха излезли от употреба. Добре, след ви списъкът е известен на задължителните имунизации. Говоря за спазването, което вие го казахте, на имунизационния календар против различните заразни болести. Те са упоменати в този списък, задължителен. Но в същото време има и други заболявания, които също се правят ваксини, които също биха могли да влязат в някакъв... да се решават тия проблеми с заболяванията чрез правенето на имунизация. Кои са тези заболявания? Този списък извън задължителния списък. Да, извън този задължителен списък има един списък на препоръчителните имунизации. Да, на той си е в една наредба. Там са упоменати доста заболявания. Значи това, което аз бих препоръчала на гражданите, са ваксините против хепатит А, който в момента имаме така повече зачестяване на случаи, ваксините против грип, особено през есенно-зимния период, почти често стигаме до грипни епидемии. И най-новата ваксина, която влезна сега тази година в препоръчителния списък, това е ваксината срещу човешкия папиломен вирус, като една профилактика на рака на маточната шийка. Да. Ами, това е една програма, всъщност беше въведена тази имунизация във връзка с национална програма за първична профилактика на рак на маточната шийка. Тя беше приета тази година, през месец юни, с решение на Министерския съвет. Програмата е с 5 годишен период на действие. Тя предвижда имунизиране на момичета, навършили 12 годишна възраст. Защо се налага това? Защото ракът на маточната шийка е едно много тежко заболяване, разпространено в нашата страна, за съжаление. Което може да доведе до безплодие. По-леки му вариант, бих така казал. Да, значи ние го казваме като инвалидизация вследствие на заболяването и много често води и до летален изход, за съжаление. Като тук също така периода между заразяването с човешкия папиломен вирус и появата на болестта трае между 10 и 15 години. Така че... Кога всъщност е открито? Това аз лично бях изненадан, когато за първи път чух, че съществува такъв вирус, който причинява рак на маточната шийка, който... Значи тази връзка между човешкия папиломен вирус и ракът на маточната шийка, доказването на причинно-следствената връзка, доведе до това, че лекарят, който го установи, получи Нобеловата награда за медицина. И напълно заслужено, защото за първи път се прави връзка между вирус, както и да се нарича, и раково и вид, заболяване. Да, новообразование, да. И така, значи тази програма, целта е да предпазим момичетата и жените. Тя е насочена като цяло към момичета до 25 годишна възраст. Три приема са, инжекционни, но Министерството на здравеопазването осигурява безплатно поставяне на ваксините за момичетата на 12 годишна възраст. На 12 години, които са навършили 12 годишна възраст. То преди 12-годишна възраст. Извинявайте, че ви питам, но предполагам, че за много родители на млади дами е важно това да го знаят. Преди 12 годишна не се препоръчва да се възраст да се поставят. Значи зависи, в някои държави се започва от 9-годишна възраст, но така е преценено от нашите специалисти. А коя е горната граница?
Ами отново казвам, че може. Значи в някои държави до 25, до 30, даже в Израел до 45 годишна възраст, но се препоръчва да са млади момичета преди началото на сексуалния живот. Тогава ефектът е по-голям. Защото това е една сексуално предавана инфекция, а поставянето на ваксината не лекува. Тя само предпазва от бъдещи заболявания. Т.е. тя има само една профилактична задача, а не и лечение. Така че преценено е, значи общо взето във всички държави между 9 и 13-14 години, при нас е прието 12 години. Мисля, че е добре родителите да се възползват, защото самата ваксина е много скъпа. Или пък да се постарят най-малкото да се постарят да се ограмотат, грубо казано. Да, в тази връзка ние проведохме доста, значи провели сме лекции във всички училища в град Видин и в региона, там където има по-голям брой момичета. Проведени са лекции с родителите, с презентации, с раздаване на дипляни, за да им обясним колко е сериозен този проблем. Това, което мога да кажа, че всеки ден в България по една жена умира от този рак, защото случаите на смърт годишно от този вид рак са около 400. И всеки ден пък една жена, три жени се заразяват с този вид папиломен вирус. Така че проблемът е наистина много сериозен. С програмата се цели да се постигне един висок обхват на имунизационно покритие, поне над 75% от момичетата, ако се обхванат, се смята, че в следващите години може да бъде ограничено новото заразяване на следващите поколения. Добре, пак се извинявам, сигурно много непрофесионално и логически ще прозвучи въпросът. Добре, тогава защо не го включи този, който зависи от него, не включи този вид имунизация в задължителен списък? След като е толкова сериозно и обществено, с обществена значимост. И предполагам, че като начало трябва да се хората да бъдат настроени да, към така добронамерено настроени към тази имунизация, защото все пак това са три инжекционни приема. Предполагам, че за бъдеще... Какъв период? Прилагат се по схема там. Първия месец, да. Схема, която те са, между другото да кажа, че те се извършват от общо практикуващите лекари. Така, при общо практикуващият лекар трябва да отиде майката, да заведе детето, да подпише там информиран избор, че е съгласна на детето да бъдат направени имунизациите, след което вакцинирането е безплатно. Вакцинирането, това да го подчертаме, ваксините са безплатни за... Безплатни само за момичетата, които навършват 12 години, да, тази година. Следващата, да, година това ще са други момичета, които навършват, да, 12 години. И ако се изпусне този срок, така, няма да могат да бъдат вакцинирани безплатно. А това ще струва? Ами една ваксина е около 200 лева, така че общия курс на лечение е някъде около 600-700 лева. За момичетата, които са пропуснали този... За момичетата, които са пропуснали, средства има осигурени за следващият 5 годишен период. Може би това е причината все още да не е въведен като задължителна имунизация, защото това е една от най-скъпите ваксини, да, които се прилагат. Имате ли информация тук във Видин колко са се възползвали, колко родители на момичета? За сега не разполагам с информация, защото всъщност поставянето на ваксината започна сега този месец. Ноември. Някъде има интерес, някъде родителите не желаят. Все още сме в началото на тази така програма и на тази кампания. Надявам се следващата година вече да започне малко по-популярно. Да. И да има по-голям интерес и повече родители да се възползват, защото то е свързано с здравето на техните деца, не в настоящия момент, но в бъдеще време. Тези имунизации срещу хепатит, на какъв период се правят? Хепатита. Хепатита, аз сбъках нещо. Да.
Еми, те се правят две имунизации, ако не се лъжа, на 6 месеца. Има си там схеми за тях. Не, не, две имунизации за годината. Всяка година ли трябва да се прави? А, не, не, за хепатит, а имунизацията е препоръчителна, тя не е задължителна. Не, не, мисълта ми е, колко време, си направи един човек пълния курс на имунизацията, приеме, както казвате, вие дворазово се приеме това, след това следващата година трябва ли да... Не, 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 след това се получава имунитет, който е аналогичен на имунитета след прекарано заболяване. Т.е. поне в бъдещите 10 години се предполага, че този човек това няма исках, да заболее. Това исках да уточним, да. Защото да. Виждам една рекламна кампания, не знам кой стои зад нея, по телевизията се излъчва, там едни жълти... Как става заразяването и че е необходимо да, да. Информирания човек да прибегна към такава ваксина, за да си спасти. Значи не е необходимо всяка година да се извършва реимунизация. Да, да, това исках да попитам и за това. Прочетах някъде, че в края на миналия месец, на октомври, при 10-15 дни, са излезли последните данни за заболяването на СПИН в България. Каква е тенденцията в национален, пък и в регионален мащаб? Има ли, увеличава ли се броя на заболяванията? И броят на новозаразените се увеличава постоянно. Всяка година има новозаразени, но все пак ние седиме сред останалите държави на едно ниско ниво на заразено с ХИВ. А темповете на новите заболявания? Примерно, ако през 2000-та година са били еди колко си, 2008 година като бройка за заразяване в рамките. Аз не мога да ви кажа сега точно колко са били, не съм ги проследявала. Това се следи там от ръководството на националната програма. Това, което говорите, ако са тези, мисля, че около 112 случая бяха за тази година. В национален мащаб са новозаболелите. Това, което прави впечатление, че броят на мъжете преобладава почти три пъти на новозаразените мъже в сравнение с жените. Като брой, три пъти повече са новозаразените мъже в сравнение с жените. Като бройка като цяло не е голяма, но все пак показва, че явно тези дейности, свързани с превенциите и профилактиката, все пак са недостатъчни, щом им се появяват и нови случаи на заболеваемост. Но мисля, че доста хора бяха пребивавали в чужбина, след което са се върнали тук. Добре, ако така се опитаме да направим една класация на рисковите, така наречените рискови групи. Аз ще ги изброя. По отношение на спина ли? Това? Да, по отношение на спина. Кои, значи, след като се знае, че това е по полов път, от една страна, следващата рискова група са хомосексуалните взаимоотношения. Кои други пропускам ли? Или... Ами като цяло всъщност младежите до 18 или 25 годишна възраст, именно поради това, че в тази възраст малко така неглижират опасностите, има свързани с заразяването. Има безреборно приемане на... Казахте там проституиращи мъже, правещи секс с мъже, затворническите колективи, също така рискова група са бременните жени, поради това, че има вертикален път на предаване от бременната на плода, венозно употребяващите наркотици, ромското население, също така болните с туберкулоза. Много често се случва туберкулоза с СПИН. Туберкулоза? Да. Каква е връзката?
не ви разбрах. Ами често се случва болните, които има с туберкулоза, да имат и хив инфекция, защото има така намален имунитет. А, да, то е в този смисъл. И като, понеже отиваме вече към края на предаването, какво е най-важното, което предстои да се случи в ръководеното от вас? В ръководеното от вас ведомство. А и не само, но кое е най-важното, което предстои следващите месеци или години да се случи като календар на събития, на мерки, които ще работите, програми, нека да ги наречем, както ги казвате вие. Да, ми продължават нашите дейности, значи продължаваме си контрола. Всичко, което е като дейност, която трябва да свършим, като в нашия годишен план ще бъде изпълнена. По националните програми имаме провеждането на кампании за 1 декември, имаме реализирана дейности по програма Околна среда здраве. Така че работата си продължава. Надяваме се да сме полезни на гражданите, на цялото общество. Ще издържите ли на натиска на пушачите? И мисля, че да. Това ни е целта. За сега справяте ли се? Да. Провеждат се редовно проверки по отношение на тютюнопушенето, включително и нощни проверки. Така че... Къде? В заведенията? В заведенията, да. И каквото ще преборите пушачите? Ако не се промени закона... Не пушачите, ние не преборваме пушачите, се бориме да няма тютюнопушене в закритите обществени помещения. Значи те могат да си продължат да си пушат, но извън тези заведения. Благодаря ви за разговор. Тоест насочено не срещу пушачите, а срещу пушенето. Не се опасявайте, че нови критикуват и ном там с някакви такива пожелания. Към контролиращите органи, сигурам се. Но не очаквате, не е ваша работа, за да ви питам за това, не очаквате промяна на закона за... Значи това в компетенциите, на Министерство на здравеопазването, не мисля, че... Доколкото това е законодателна инициатива. Да. Така. Благодаря ви много за този разговор, дано сме били полезни на уважаемите зрители. Уважаеми зрители, вие бяхте с първеното предаване на телевизия ФНТГ, Говори Видин, което събеседничка в студиото ни беше доктор Гергана Джамбова, директор на регионалната здравна инспекция в Видин, на която благодаря. Надявам се интересни и за вас разговор и от ваше име. Очаквайте ни отново следващия петък. Часът е 8 вечерта, денят е петък, а телевизията е ФНТГ. Спокойни почивни дни и лека вечер. Thank you.